един нов лозунг. Това е начинанието по случай му слушаме вече 20 години. Принципно роденства. Така че, другарки и другари, ако някой можеше да не направи нещо добро, естествено не го направиха. Цяла България разбра какво я чака. Ако някой той вече си няма. Ние с вас никога не сме имали иллюзии, защото ние сме знаели, че работата трябва да се върши. И тази работа се върши не от тези кресници тук. Тя се върши от вас, от другите хора на София на България. Ние на вас обещаваме, че България ще продължи да бъде стабилна държава. Че България ще продължи да има ръстова икономика, ръстова доходка. И ще продължим да защитаваме националния ни интерес. А тези нека си викат, че не живее трудно и няма да научи, защото това са научили. Така че, уважаеми нашите българи, ние имаме една съдба, да спечелим и тези избори.